Оценяваме коли. Това BMW. Добре. 4. Мисля, че ще има доста по-яки. Това е Range Rover 6. Примерно. Моята слабост към мерцедесите. 2. Много обожавам. Не знам това BMW дали е по-хубаво от другото, но ще го сложа на 7 лайт. Че може да има някакви супер яките коли. Това е така състезателно, но не ме кефи на 10. Това Lambo 3. Категорично 3. Това е такава... забравих името. Яка. Но. Така. Това Lambo е много добре. G-класата е на първо, но може би бих сложила това на първо. Това Мерцедесче. Вие как бихте ги подредили, да пишете в коментарите.